Здравейте, аз съм Ати, сега ще ви покажа едно нещо. Тетра! Това е голямо японско дърво! Вижте! Вижте го! Уау! Толкова е голямо, че направо хората ще се влюбят в него. Като ми гледат този видеоклип, вижте, тук има зеленко. Вижте как се извисява над облаците това дърво. Безстои цветчетата му тук са меки като облаци. И така му изглежда ствола. И вижте го. И вижте я. И тук има малко зелени тетри. И вижте каква е тази голяма красота. Голямата тетра. Тя расте в Япония и в парк Кенана. И сега вижте и се влюбете в тази красива, красива, голяма красота. Добре, чао, чао, ще се видим скоро!